Здравейте, мои мари пайлани, аз съм Доги и това е финалът, финалът на сезон 3 на моето текито оцеляване. Този сезон беше направо грамовен, напреднах ужасно много. То не беше Клори, то не беше тая пътечка, то не беше бягството на Дончо и така нататък. Следващия сезон ще започне обаче някъде на 23 юли, защото ще си дам една седмица почивка. Реших да си дам една седмица почивка между сезоните на различните игри, за да мога да се концентрирам върху другите, нали, поредици, докато тече... Майка ми нещо крещи, докато тече почивката, нали? Сега аз трябва да продължа работа по... това. Тук да покупая малко. Като за финал на сезона, грандиозното нещо, което ще бъде е да купая. А може би не. Искам да видя сега ето какво да измисля. Смисъл, аз имам някакви идейки. Мисля тук да бъде нещо като пункт за събиране на соларна енергия. Все още, нали, смисъл, все още нямам необходимите съоръжения за да го направя, но като идея го имам. Ще има разни, колкото се може по-напреднали панели, които ще събират електричество в МФЕ или МФСУ даже, няколко даже, и от тях навсякъде, където трябва, ще се отправят, мисля тук по тази сграда, ще отива електричество. Но всичко е много добре. Та сега трябва да махна това, както ви бях казал, защото ми пречи да се концентрирам върху пода на лабораторията. Прочетох коментарите под епизод 72 и съм много щастлив да разбера, че много от вас, както мен, в детството си или поне в последните няколко годинки са гледали лабораторията на Декстър, което беше едно от най-гениалните филмчета по Cartoon Network едно време. Филмче, с което съм израснал, филмче, с което обичам, все още бих го гледал с удоволствие и бих се кефил на What does this button do? Did it? No! Boom! И така нататък. Просто е гениално филмче, как едно гениче си има тайна лаборатория в стаята си, под земята, някъде там, нали, под къща. И само сестра му знае и постоянно му досажда и му гърми нещата и му проваля експериментите. Та да, филмчето е гениално. Едно от малкото хубави филмчета от едно време. От 90-те, защото това е филмче от 90-те. То е в моята челна десеторка. В момента не мога да ви я кажа, защото трябва да седна, нали, да го премисля, да реша кои са топ 10 любимите ми анимациики от 90-те години. Но Декстер е една от тях, SpongeBob е една от тях и така нататък. Относно теките, вече придобих инстинкт да си следвам инструментите, кога се счупват и да няма шикики-микики и повече да няма счупен инструмент от моя страна. Which is good, нали, добре е, все пак трябва да си следиш инструментите да ни си е чупат, защото аз също трябва да следя отново да не падна, защото не ми се мре again, нали. Не че е нещо супер лошо, да е смисъл, нас не си енчантвам айтемите, не ми трябва експириенс толкова много, но не е много приятно да взема да си загуба примерно целия бронзов сет неща, който не се прави толкова лесно, колкото примерно някоя жалка кожена, желязна или златна броня, някоя такава жалкарийка. Гледам, че се стъмва, трябва да се забързам.
Значи няма много избор. Тази лопата има една и съща скорост на копаене. Но пък нищо. А! Сега там няма крава! Мистерията! Мистерията относно кравата. Но да, играли ли сте, има наскоро за една много зарибяваща игричка във Facebook. Да, във Facebook. Да, повтарям, потретвам, подчертавам с три черти във Facebook. Казва се Song Pop. Много забавна музикална игра за вас, феновете на музиката, които сте компетитивни и обичате да играете на игри за бързина и за знание относно музиката. Препоръчвам ви я. Има музика от всякакви стилове, от всякакви епохи, 60-те, 70-те, 80-те, 90-те, нали, от 2000, първото десетилетие на новия век, 2012-та хитовете, летните хитове, хитовете днес и така нататък. Има и по стилове, рок, метал, рап, тъпстеп, пънк и така нататък. Всичко има. Препоръчвам вие да играете, казва се Song Pop, една дума, и е много яка игра. Аз лично много се забавлявам от вчера на нея. Много е готина за разпускане, пък и слушаш откази от готини парчета, научаваш нови парчета, припомняш си стари парчета, които си забравил и така нататък. Тук има още доста работа, но ще се справим подобаващо. Също не е много работа, 3 слоя остават. Това е работа за 10 минути. И така, тая лаборатория се очертава да бъде по-епичната лабораторията на Декстър. И Декстър мога да ми лапа, да ми, че сега какво да кажем, да ми яде прахта, eat my dust, motherfucker, деца вика. Али, какво беше, eat my dust and smell my rubber, нещо такова май беше. Докато Чеви Чейз в коледна ваканция беше казал eat my rubber and smell my dust, нали, което... Ооо, марафа! Ето, виждате ли? Виждате ли? Почни да говоря моите си глупости. Тотално забравям да си следя шибаните. Значи, това е провал. Аз отново ви провалих, мои млади падалани. Отново ви провалих. Аз не съм достоен за вас. Не съм достоен за вас. Добре. Нищо. Това какво е чаркол? Добре. Не съм достоен за вас, мои млади парлани. Червяме в остата тук поне. Бум! Тиндъст. Iron Maiden. Това беше ужасно гадна гавра. Добре, имаме много шибани. Чакай, сега ще си направя. Е така. Са клечки. Ето ви е. Имаме клечки. Искам да си направя някакъв друг крафтинг тейбъл, мисля, че има някакъв по-апгрейд. Майките, някакъв по-апгрейд на ЦА, ще видим как се правиш. Май ми трябват книги или зъбни колева. Не, как се прави, бе. Ролинг машин, не ми трябва. Project тейбъл. Не ми трябва Project тейбъл. Какво има? Аха, не е автоматик. Ама не ми трябва автоматик крафтинг тейбъл, бе. Майка ми ме тролна, нищо, това да ми препишете. А, книга ми трябва, яме, мога ли да си направя книга от някъде? Охо! Лебук! И са, тъй като някой прави нещо горе на тавана, добре, на покрива, да? Сега правя си Crafting Table 3. Приемаше и Crafting Table 2, но тя беше много бъгава. Сега тук горе ви показва какво мога да правите според нещата, които имате в себе си. Броните ми ги показва, защото мога да си поправя моите с ковалент дъста, инструментите също. До мен в момента не мога да крафтвам нищо особено.
Но пък това е lab upgrade. А тук мога да оставям неща за после, примерно. Или да взимам неща, които мога да правя. Тук ми показва кое как се прави, нали. Това е за хора, които примерно не знаят нещата как се правят, това е много полезно. Така. Добре. Тим да купая. Такто за финал на сезона, този епизод пак няма да е някакво 13, 14, 15 минути, ще бъде малко по-дълъг. Тъй, че в апарат на шибания покрив е. Бах и сега имам някакви животни горе, е бил майката. What the fuck? Знам, че слагат изолация, да не тече през зимата или като вали дъжд, ама много са шумни, бе да ги ева. Това ми припомни на време, като бях на село, едно лято имаше на тавана съсел. Една гадинка, една така малка. Нещо между, нещо като катерица, ама малко по-едро и по-гадно. Само че гърта. И търкаля някакви орехи, разбираш, и горе по, в тавана по пода. Гадини. Това ми припомниха тия майсторите са горе. Правят някакви простоти, само спамят. Спамят в звуковото пространство нещастниците. Но нали това да не ви притеснява, аз продължавам да рина като пич. Това съм професионален копач. Багер, тракторист. Цър Стенли Ройс, цър Стенли Ройс. Бащата на грубия секс, бащата на грубия секс. Секс, секс, секс маняк, секс, секс, секс маняк. Герберист, снайперист и така нататък. Цър Стенли Ройс е новата звезда на 2012 година. Той ще спечели Евровизия до година. Няма да се шашкате, гласувайте за него. Гласувайте за сър Стенли Ройс. Този път няма да позволя да ми се чупи зелена лопата, защото зеленото ми е любимият цвят. И затова нямам търпение да излезе нови Майнкрафт с емералдите, да правя зелени купчета, за оцелей да ги оцелей особено, да бъда like a boss. Така са, ще почна да разчиствам от тая страна. Добре. Добре. Много е добре. Всичко е много добре. Черно море, много е добре. Имаш една така песен за някаква реклама на кафе. Нова Бразилия май. Дето пееш там Тодор Колев. Трябва да я намеря тази песен, много е добра. Много добре става. Така се купае ле бързо. Кирката ми е на счупване, трябва да внимавам. Няма да допусна прекрасна зелена кирка да се счупи. Fuck yeah, bitch. Вера ми сега какво става от таста. Тук долу нещо не ми харесва как няма дърт. Ох. Ще да взема тия дъртченца. Добре, тук какви са тия висящи простоти, бе, бати? Тук добре, това ще взема това пространство, е тук така, ама... Това е EMC! Не трябва да го прахосваме. Да... Това само ще ми направи по-голяма лабораторията. Така... Знам, че не трябва да го карам точно до 100, защото после ще трябва да го прекопая, ама... Е! Нека има пука! Не на мен, така че... Продължавам да купая. Тук все още има място, от което мога да се възползвам. Това е толкова лесно място за възползване с едно пияна жена на купон. Друго сравнение не можах да измисля, така че какво да направя? Просто искам да кажа, че е много лесно. Прекалено лесно даже.
Не, че бих се възползвал от пяна жена, да, но все пак. Така. Добре. Продължаваме. Искам да го прекопая това, бе, майка му стара, бе. Мръсно, долно, гадно, такова. Добре. Лапнем една пържолка. Бум! Шакалака. Гледаме как се заформя. Прилича на Африка, бе, да го е. Не, сериозно, прилича на Африка. Buffalo soldier. Going to America. Coming from Africa. И така нататък, не знам текста на там. Не, не, ако ще пее някоя песен, ще на Черно Фердже, защото на Черно Фердже знам повечето им песни на изуст. Са гениални. Черно Фердже са ми любима, най-любимата българска група. Само като почнеш. Е, Боже, Боже мой, направи поне веднъж. Давали, давали, златна арда вместо дъжд. Нали, от песента им Хасково. Всеки има. Трътколо, трътколо, какъв е този ташак? Трътколо, трътколо, какъв е този ташак, ташак? Това също е гениална песен, или... Я вземи си чантата, шапката, гащите и кажи на майка си, че съм той бал, че съм той бал. И имаш едно левията шак сърби, ша-ла-ла-ла-ла, и десният шак сърби, ша-ла-ла-ла-ла-ла, между двата ме боли, ша-ла-ла-ла-ла, и хоп, нещо ми се изправи, хоп-хоп. Нали, страхотни песни са. Оу, ле-ле, това е силно едно копче щупване. Виж такъв съм, бе. Нео, бе, Нео от матрицата, аз съм the one, бе. Аз съм the one. Motherflipping king of games. Mm-hmm. That's what she said. Така. Добре, аре, бера, те прекопая. Добре, сега ще оправим лата фуя. Добре, сега ще оправя тук поне ръбчетата, да мога да осветя що годе. What the fuck? Да, той е бък, е бати шивния бък. Точно купче стане видимо, трябва да сложиш друго купче, за да се покаже първото купче. What the fuck, man? What the fuck? Добре, сега тук ще лепнем една факла. И е тук ще лепнем една факла. И прекопаваме тия глупости тук. Трябва да се лепкат факли тук. Няма как. Няма как. И други такива хуйни. Добре. Добре. Чакай сега да видим. Ето ще сложа на факла. Тук ще сложим една факла. Ето къща сложена факла. Ето къща сложена факла. И ще се прибера вкъщи, за да си легна и да отбележа краят на сезона. Като убия тоя крипър, разбира се, първо. И тоя крипър. Дабл кил! И това беше от този сезон мой паралан и надявам се да ви е харесал. Аз лично се чувствам ужасно доволен от него, защото прогресирах толкова много. И тъй като съм добър, ще си взема... Значи ще го премисля. Значи между 3 и 7 дни ще бъде почивката, която ще си взема. Така че... Не се притеснявайте. Даже всъщност... Аре ще е 3 дни. Аре от мен да мине мой паралан, защото сте най-добрите фенове, които ме следите. Има една групичка от хора,
които мислят постоянно клиповете, коментират, харесват, поделят и така нататък. Само заради вас, за тази ваша групичка от около, не знам, 50 човека, ще има TechKit четвърти сезон в четвъртък. Това ще рече на 19 юли. Днес е неделя. В четвъртък, 19-ти, ще почне четвъртия сезон. А до тогава, вие не спирайте да гледате моите клипове, защото те ще стават все по-яки, все по-готини, все по-сексуално привлекателни. Очаквайте сезон 4. А до тогава, нека силата бъде с вас. Винаги и завинаги. До нови срещи!